Благодаря ви. Политикът на прехода на България, нашият лидер и председател на ДПС, господин Ахмед Доган. Мереба, Велико Търново! Телефата, Мереба! Няма ти представа колко сте готови. Колко сте силни, когато сте заедно. Аз първо искам да ви благодаря специално, дори само от това дойдох, че преодоляхте всички интриги, всички средни и успехте да се обедините. Поздравявам ви, уважаеми брати и сестри, брати и жени. Без единство няма бъдеще. Защото без единство не можете дори един депутат да се изберете. А вашия потенциал във Велико Търново е за 3 депутати. 3! Но този път, тъй като имахте много трудности, преодоляхте ги, имате страхотна енергия, пък и сте много готини, задачата ви е да минете границата от 12 000 гласоподаватели. Олдова! Вижте бъдете, Олдова! Ако минете 12 000 гласоподаватели като подкрепа на ДПС за тези прекрасни мъже, жени и то вижте, мюсюлмани, християни, букет от всички представители на България. Това е нашата философия, уважаеми дами и господа. Ние не правим политика за омраза. Не разделяме и противопоставяме, не конфликтираме хората. Ние ги обичаме, обединяваме. В обединяването, в единството, в заедността е истината за правилна политика. Истината да управлявате. Моят апел към вас е, призив е, направете така да имате един представител и да се готвите за следващия мандат. Искам 3. Но ако вие минете границата от 12 000 гласове, ще имате специален бонус и вие ще се отчудите на това нещо. Аз искам вие да имате представители в българския парламент. Искам да имате представители в българското правителство. Защото трудно озряхте с много мъки. Много родилни мъки, но озряхте. И това е най-голямата ценност, която виждам тук на този площад. Толкова много хора. Защо да не го пляскате, бе? Баган! Parlamento е adım değil, gümbür gümbür gelir. Gümbür gümbür. Bu defa yalnız... Tamam, anladım. Bu defa yalnız 12.000. Ama 4 yıldan sonra 35.000'den fazla potansiyel var burada. 35.000'den fazla. Hiç olmazsa o zaman 30.000 isteyeceğim. Tamam mı? Бъдете ми живи и здрави, все така да се чувствате силни, обединени, да се чувствате заедно. Там е силата на правилна политика и това, което може да ни даде основание да се решаваме нашите въпроси. За 19 години ние имаме един генерален извод. Ако ние не си решим проблемите, уважаеми брати и сестри, приятели, съмишленици, никой не го е ене за това нещо. Не вярвайте на разни такива ходещи монаси, какви не политици, да ви обещават нещо, което няма да го направят, защото нямат интерес да го направят. Единствената политическа сила, която решава нашите проблеми на нашите населени места, се казва как? Благодаря ви. Hepinize sağlık, başarılar diliyorum ama действително си много готини, знаете.